За първи път няма да има обща декларация на формата B9, а заявление от Полша, Румъния и Латвия. Причината за това е, че липсва консенсус за изход от кръвопрелитната война в Украина. Това каза държавния глава Румен Радев, който е в Рига, за да участва в срещата на върха на B9. В регионалния формат за консултации и диалог по въпроси на сигурността участват страни членки на НАТО – България, Естония, Латвия, Литва, Румъния, Словакия, Унгария, Чехия и Полша. В латвийската столица присъства и генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг. България беше през цялото време активен участник в подготвителния процес и координацията на различните позиции. Така, например, първоначалното предложение на варианта за съвместно изявление, който включваше задължаване на всяка една страна от B9 да предоставя военна помощ, бе променен по мое изрично настояване. В резултат бе приета позицията всяка страна да решава сама, по своя собствена преценка и според своите собствени възможности, дали и как да помага на Украина. Има различни виждания до каква степен тези страни да бъдат ангажирани в подкрепата за Украина, за военното решаване на този конфликт, забележете. Затова има различни виждания. Нормално е да има различни виждания, но аз мисля, че трябва да осъзнаваме и реалностите. Да, всички искаме час по-скоро международното право да възтържествува. Да, всички искаме Украина да възстанови своята териториална цялост, Русия да прекрати своята агресия, но пак казвам, ние трябва да отчитаме реалностите, защото реалностите са, че Украина сама няма нито материалните, нито финансовите, нито човешките ресурси да постигне тези цели. Има два пъти. Един е с мирни преговори, другия е допълнителни, липсващи материални, финансови и човешки ресурси от страните от НАТО. Вие как виждате решаването на този голям проблем?